Добре дошли на представянето на университетите партньори в SoftUni. Както знаете, софтуерния университет е както заглавия университет по закона за висшето образование, не акредитиран вуз, с което сме горди, защото се правим каквото си искаме и учим по наши програми, а не те, както казва Министерството, и всъщност изпитваме се по нашия начин. Почваме 4 пъти в годината, а не както казва Министерството всяка есен и така нататък и така нататък. Но пък сме радостни, че в същото време успяваме да дадем възможност всички учащи в SoftUni да могат да вземат диплома за висше образование, възползвайки се от нашите партньорства с 3 вуза, с които работим и които ме подкрепят и които вярват, че едно такова ориентирано към практиката образование, комбинирано с академичната така концепция, която от години нали, носи своето признание в България и в Европейския съюз, е хубава инициатива. И с това ние накратко даваме възможност да учите при нас, да се научите на практическите знания и умения за започване на работа. Това е основната цел на SoftUni. И същевременно да запишете следване в университет партньор, с което да си гарантирате една диплома за висше образование или поне да се пробвате да я вземете, защото тя си изисква и усилия. Като първите 2 година и половина 200 при нас, останалите година и половина 200 в университета партньор, долу-горе това е ситуацията. Обръщам внимание на всички, защото това много въпроси възникват. Начина на участие в тази програма е да заявите вашето участие сега, когато ставате студенти на SoftUni или в началото на вашето следване, а не на края. Защото по закон, за да ви се издаде в България диплома за висше образование, трябва ви да фигурирате като студенти в акредитиран вуз поне 3 години. Нали така беше? Трябва да сте отлежали. Има един национален регистър, за да не се продават дипломи. Е казано, ако ти 3 години подред не си бил обявен от някой университет, че си техен студент, ти не можеш да вземеш диплома. С други думи, ако извадиш 500 000 и ги тръщнеш сега, дайте ми диплома, искаме другата седмица, не може. Просто не може и с 1 000 000 няма стане. Може диплома без стикер. Може диплома без стикер, да ме е фалшива. Така, да, знаеш, тази дума не трябва да се споменавам, защото ние не участваме в такива нали, ситуации. И така, това е моето пояснение. Значи, концепцията за диплома за висше образование в SoftUni е следната. Влизате в SoftUni с приемния си изпит по основен програмиран, за който имате безплатен курс подготовка. Това сте го минали, вие колегите в залата. След това, записвате се паралелно в университет партньор и той ви издава студентска книжка, там карти за намаления, за транспорта, за ЖП-то, за не знам си къде, вие си знаете за къде ви трябва. И сте си студенти по българското законодателство, има в националния регистър. Това, че учите в SoftUni, не ви дава студентски права от гледна точка на държавата. Нали? Правите разлика. Ние сме частно учебно заведение, да, заглавието ни е университет, но не сме вуз по смисъла на закона за висшето образование. Затова работим с партньори. Учите при нас. Университетите партньори не ви занимават почти с нищо, освен с някои неща, които те ще ги кажат след малко. Трябва по някакъв начин да се включвате в учебния процес, но е много минимално, защото идеята, че година и половина ви учите при нас цялото ви време е съсредоточено в това да си правите домашните проекти и да се взимате курсовете, които са доста начесто и е сериозен на ангажимента. Така, след като приключите при нас, продължавате с курсовете, които не сте взели. Сега, относно признаването на учебни дисциплини, в различните визове е вузове е различно, тъй като е възможно на места да ви ги признаят, на места да ви накарат да се явите втори път на изпит, демек да ви ги признаят, само че не искат да го кажат с думите му, защото имат някакви административни места, а някъде, където предметът е съвсем различен, примерно тук ни учим икономически дисциплини, нали, просто се взема курса в съответния университет и си се полага там изпит или курсов проект или каквото се изисква. Има различни форми на обучение, но това пак зависи от конкретния университет партньор. Т.е. това може да е онлайн, може да е присъствено, може да е дистанционно и така нататък. Има и
концепцията индивидуален план по българското законодателство, което означава, че гъвкаво ви се разсрочват изпитите, когато имате възможност и когато съответно преподавателите там имат възможност. Крайна сметка, дипломата, която ще вземете от университетите партньори, е такава, която те дават по принцип, ако нас не нямаше. Тоест, ако да кажем МТН колежа е признат, което е така, той е толкова признат, нали, нашата съвместна програма, колкото и ако нас не няма в картинка. По същия начин, ако дипломата на Варненския свободен е европейско призната, което е така, тя е точно същата, така каквато ако нас не нямаш. Сега много хора ще питат, а вашето има ли в тази диплома? Отговорът е не, с това ни издаваме друга диплома, която е нашата, дори не знам дали трябва така да я наричам, приемете, че е сертификат, която важи пък пред работодателите, но хората, които учат при нас и които са завършили, общо взето няма проблем с намирането на работа, ще се убедите сами, с тя да имате някакъв приличен резултат, а не 2,5 на косъм за 3 или 6 не взети изпита. Това е, което исках аз да разкажа концептуално за цялата, даже Алекс може да го прекъснеш люди от да го направите отделно, за цялата система. А в рамките на тази седмица ще сме поканили MTM колеж, колежа по маркетинг и търговия София, който е много иновативен вуз, където се обучават млади предприемачи. Поканили сме Варненски свободен университет, където имат IT специалности, и Бургаски свободен университет да ви представят техните програми и възможности за работа. А коя ще изберете и дали ще изберете, това си абсолютно ваша част. Те ще си кажат конкретно условията, аз това съм ги поканил, за да не го говоря от тяхно име, да се зададете директно въпросите. И така. Деян Дойко се казвам, преподавал съм в колеж по МТН. И днеска с директора на колежа, доцент Ана Кубанова, с ръководител учебен отдел Жазани Андреева, сме дошли на гости при вас и съответно за определено време ви каниме да сте добре дошли в нашия колеж, като искани се да се обучавате при нас, да станете менеджери в IT сектора, което е важен елемент на вашето обучение в контекста на интердисциплинарността. А добре е, според нас, да комбинирате вашата професионална диплома, която дава съответно софтуни, с една менеджерска или предприемаческа, или маркетингова, или управленска диплома, която ще може да покаже на вашите бъдещи работодатели, че вие комбинирате професионални умения както в информационни и комуникационни технологии, така и в управленските науки. Интердисциплинарността е важен елемент на обучение и това може да се убедите, ако видите курсовете и учебните планове, които се славят най-известните университети по света, и Стэнфорд, и Бъркли, и MIT, и така нататък. Те имат в своите курсове за IT софтуерни инженери, IT специалисти, имат много управленски специалности, предприемачески специалности, точно с тази цел да стимулират интердисциплинарните области, в които вие като софтуерен инженер ще можете да се местите, тъй като софтуерната индустрия е част от IT индустрията, IT индустрията е част от общата индустрия, не може да извадим едната от другата, и при всички положения, ако вие комбинирате ученето си в софтуери, което е една година и половина, или приемаме, че тя е година по три семестри, с една година и половина в колеж по МТН, вие ще можете да добиете тези дипломи, които дава софтуни, и съответно дипломата, която ви дава колеж по МТН, с каква цел? И с цел да станете някой ден Chief Information Officer. Да, тази диплома е с европейско приложение, което значи, че станете изпълнителен менеджер в информационните, в областта на информационните науки с европейска значимост. Т.е. можете да бъдете сигурни, че тази диплома е призната в границите, рамките на Европейския съюз. Има съответно
възможност вие да и да учите, и да работите едновременно, защото ние много добре знаем, че най-ценният ресурс, в крайна сметка, е времето. Както и да въртим и да случим, времето все не стига. Даже древните гърци не са могли да побеждават, и боговете не са могли да побеждават титана Кронос, който управлява времето. Камо ли ние, малките хора. Така че, за да изпестим време и за да направим така, че вашето обучение да бъде оптимизирано, ефективно, ние сме се насочили към онлайн проектно базирано обучение, което накрая свързва с диплома работа и минава през всичко, минава през една платформа, която е адаптирана за нашите нужди от, нарекли сме платформа Дакел, което е директория за активиране на креативната енергия на личността, съкратено, акроним. И това е от SharePoint, адаптирана за нуждите на колежа, тъй като SharePoint е много силно ориентиран към проектни менеджмент на управлението на проекти. А ето как можете да се обучавате. Тук имате една организограма, една доп. Схема, която показва начинът, по който вие ще можете да осъществите вашето обучение. А след като се сертифицирате за обучението си в SoftUni, което става 2 семестра или 3 триместра, обучението си в следващите триместри ще става в рамките на учебния план на колежата. Фактически триместриалната схема е удобна и за вас, и за нас, тъй като вие имате възможност да се вместите в една година, да вместите 3 триместри, или ако трябва да се по семестри, трябва да учите години, което е много неудобно, от гледна точка на факта, че вие стремите, освен да учите, още и да работите, освен да работите, да правите кариера, освен да правите кариера, да създавате семейство и така нататък. Няма какво. Даже вече някакви си го видим такива. Значи, обучителната платформа на колежа има възможност да я посетите. На практика дава възможност на всеки студент, който се записва в колежа, през профила си да има достъп до всички учебни ресурси, които са курсове, съответно преподаватели, съответно учебни материали, учебници, мултимедийни приложения, а възможности да се аплодват и даунлоудват материали, да се аплодват курсови работи или разработки, или тестове да се решават. Като има и консултации, които са отново онлайн, те са в видеоконферентен формат. Седите си ви пред компютъра и слушате консултацията на вашия преподавател по съответният предмет. Дава ви се задание, това задание включва изпълнение на някакви задачи. Те ще бъдат от вашата област, неминуемо, тъй като ето аз преподавам бизнес проект, преподавам бизнес идея и така нататък. Там може да бъде зададен проект, който вие да направите с цел да развиете свое лично намерение за бизнес в IT сектора. Значи информационните и комуникационни технологии са само надстройка на икономиката, а икономиката на бизнес, естествена част от нея е бизнеса. Така че вие ще можете да разработите проекти в тази област, да ги представяте. Така е платформата, има възможност и за форум, обсъждане на някои неща, за видеоконферентни сесии, и съответно получавате оценка с коментари. Оценката след това се разписва от преподавателя в електронен вид и след това в хартиен вид и се представя в учебен отдел. Тези протоколи, които показват колко изпита сте взели, съответно, като натрупате кредити, които са необходими, вие отивате към диплома, т.е. дипломна работа и диплома. В момента студентите, които са записани при нас да изучават предприемачество, те започнат ето сега своят втори курс, трети триместър. Те на практика ще върват по тази пътечка предприемачество, но ние в момента акредитираме
и една нова специалност, която нова специалност ние акредитираме за 4 годишен бакалавър и тя е, както виждате, информационни технологии и бизнес комуникации, което е още по-тясно свързано с онова, за което се готвите, онова, което изучавате, онова, което искате да придобиете като квалификация и ценз най-вече, образователен ценз. Ето това е специалността, учебния план, както е представен в акредитационните документи, съответно формата на обучение е редовна с елементи на дистанционно обучение, но ние всъщност специално за вас сме направили триместриална и да бъде с възможност онлайн. Срок на обучение 3 години, 8 триместра. Това е така, защото ние на практика с тези триместри съкращаваме срока на обучение. Вкарваме го, компресираме го в 3 години, а не в 4, както всъщност класическите университети го правят. За тях времето не е от толкова съществено значение, но знам, вие сте модерни хора и за вас времето е изключително важно да бъде съкратено. Ето ви учебния план, по който ще се обучават вашите колеги, които сега започват своя трети триместър. Виждате, че до тук е софтуни и след това имате една поредица от дисциплини, които са съответно профилиращи, специализиращи и така нататък. Що се отнася до платформата и до дистанционните елементи, аз тук съм дал един списък на линкове, като съответно тези линкове дават достъп до нашата, така да се каже, платформа Дакел, която платформа Дакел за всеки курс има следните атрибути, които тук са представени. Значи първо има видео представяне на курса, след това има въведение, има съответно тематичен план, по който се върви. Но нека да ви покажа, да кажем, едно мултимедийно приложение, как изглежда. Мултимедийното приложение има формат, който се интегрира и видео, и PowerPoint презентация с обяснение на преподавателя по PowerPoint презентацията, ако искате, мога да се да ви пусна. Просто за да добиете представа и по-точно съдържа тази система, има съответно обяснения, които са форматирани в YouTube, са качени и са в този формат, който вие можете да видите, явно звука не е налична. А останалото са съответно тематичния план с лекциите, които са обяснени в някакъв достъпен формат и с илюстрации, които имат отношение към вашия бизнес. Казуси на предмет, иллюстративни казуси, които вие анализирате. Точно пречупено пред това, че имате една професионална квалификация, която е свързана с софтуерни инженери, допълнително ви се дава възможност да изучите и начина, по който може да се разработи бизнес, да се развие бизнес, да се успее в бизнеса или да се фалира и след това отново да се дигнеш от фалита. Така че тези учебници, както виждате тук, са достатъчно добре изградени. И виждате, че има една поредица от учебници. Всеки от тези учебници ви дава възможност за самостоятелно достъп и самостоятелна работа. Защо ви го казвам това? Защото ще ви дам информация и по това, което ще съдържа вашия учебен план, а още повече ще ви дам информация и за това каква система, каква схема
на обучение ви предлагаме. Значи първо има задължителни дисциплини във всеки триместър, които в нашия слайд са в червено, има и факултативни, които е да са зелено. А тези, които са в червено, трябва да се преминат, да си вземат успешно като изпити задължително, а тези, които са в зелено, могат да бъдат отлагани за следващи три месеца. Тоест, вие можете първият триместър да запишете задължително тези дисциплини в червено и след това чак в последния триместър да запишете всички останали на клуб и да ги изучите, да положите изпитите или там тестове, или те ще бъдат или тестове, или проекти, едно от двете. И след това, на края на триместър, на последния триместър, се счита, че вие този цикъл сте го преминали вече. Може и друг вариант да съществува. Запишете активно всички, още първите триместър и другите два, защото да нямат отношение към учене и към взимане на изпити и разработване на курсови проекти. Виждате, че тук има един специализиран учебен блок, Software Engineering, който включва вашите дисциплини. Тоест, ние, това, което и Светлин Наков каза, и на практика работим отдавна заедно и взаимно признаваме всичко това, което правиме в областта на образованието, обучението, като тези предметни области, които вие покривате, влизат в наш специализиран учебен блок, а тези, които при вас ги няма, ги взимате допълнително като учебно натоварване. Но всичко това става онлайн, триместриално и с компресиран бонус. Така че по предприемачеството, това, което всъщност вашите колеги записват от сега в третия триместър, вие за като наберете тези 170 кредита плюс 10 кредита за диплома работа, вие получавате диплома работа. Диплома за бакалавър. Както ви споменах, акредитираме специалност, която специалност ще бъде съвместна с SoftUni. Ние просто на SoftUni възлагаме или аутсорсваме тази възможност да обучават софтуер инженери в специфичната област на информационните и комуникационни технологии. Там ние нямаме професионална експертиза, нямаме опит, нямаме тези умения, които имат вашите преподаватели, които имат нашите колеги. И тези дисциплини всъщност са дадени в нормален курсив, значи болт е това, което трябва допълнително да бъде изучавано при нас, но отново ви казвам, споменава го това и пак ще го кажа, ще го повторя, ние на практика работим заедно това, което учите тук, плюс това, което учите при нас, ще ви даде възможност да получите диплома, в която ще пише бакалавър, 4 годишен вече, по информационни технологии и бизнес комуникации. Това е специалност, която завършва с отново с диплома работа и общо вие виждате, че за 3 години, всяка година по 3 триместра, вие ще наберете съответно необходимите кредити, за да получите диплома за професионален, за академичен бакалавър. Всъщност аз с това приключих моята презентация. Пред вас има едни чашки с едни тефтерчета и указатели до коя страница са стигнали от подготовката си по учебници, ако учите, макар че учебниците вече малко се използват електронни учебници. Те са за вас, тези чашки, това са нашия подарък към вас. Всъщност чашките има един символ, че вие сте първите, да, така е. Ако имате въпроси и относно тези подробности, за които тук сте приведени, сега да ги говорим, ако имате въпроси, ако имате някакви
цяло питания, ако имате нещо, което ви прежеснявам. Това е по-закурентно. В момента, в който се акредитира тази нова специалност, да става вече специалност за академичен бакалавър, което означава, че ви да почнете като професионален бакалавър, след това тези всички ще ви бъдат признати и вие ще получите диплома накрая, след още една година обучение или 3 семестъра, ще получите диплома за академичен бакалавър. Специалността е в процес на акредитиране. Значи има подаден доклад в Организационния съвет, агенцията, която се занимава с акредитиране, там съответно се дават някакви препоръки, ние добавяме някакви неща, оправяме някакви неща и така тръгваме специалност. Новите специалности не са нещо, което тръгва изведнъж и не става лесно, защото зад новите специалности стоят преподаватели, практика, стоят учебници, стоят ресурси, които държавата иска да контролира този процес и го контролира, така че в момента, в който тази специалност бъде акредитирана, вие ще бъдете първи, които ще разберете това и ще можете дори да почнете сега, може да се впишете в регистъра като студенти, а вие след това ще се прехвърлите в новата специалност. Предприемачество е по-скоро специалността, с която ние можем да се справим в момента, която е акредитирана на настоящия момент. Информационни технологии и бизнес комуникации, това е специалността, за която очакваме да получим акредитация и в момента, в който това стане факт, ние ще може да бъде. В такъв случай, настоящата специалност, която всъщност е за професионален бакалавър, какъв е планът за действие в случай, че, както в момента има план от програми, тази която стратегията и тази квалификация да отпадне въобще, за да не се присъжда въобще професионален бакалавър до края на тази година, какъв е планът ви за действие, ако това нещо се не стане факт в Министерството и махне тази? Планът за действие е както при всеки закон. Значи закона, по закон сега имаме по буква А професионален бакалавър, по буква Б бакалавър, другото е магистър. Всеки закон предвижда преход за всяка степен. Значи до 95-та година всички бяхме с висше образование, други бяха с полувисше. Законът, който последва, убеди всички, които са били с висше до 95-та, стават магистър. Всички, които са били с полувисше, стават специалист. Следващия закон уреди отново. Всички, които са били магистър, продължават да са магистър. Тези, които са били специалист, са професионален бакалавър. Бъдещия закон ще има също уредба. Тия, които са били професионален бакалавър, ако решат да остане само бакалавър, значи за тях ще има опция една година до бакалавър и така. Всеки закон урежда. Не може професионалният бакалавър да увисне във бъдещето. Това е категорично. Дори в България. Министерството не закрива. Дори в България не е възможно да увисне нещо, което е било в закон. Освен това, хипотетично да приемам, че остане само професионален бакалавър. Той е 3 годишен. Нашите студенти, като завършат професионален бакалавър, в колежа, което означава, щом сте наши студенти, важи и за вас, продължават 2 години за магистър. Тоест, пак са 5 години. Не се губи нищо. Значи, в тия 5 години се включва и първата година, която ви сте в софтуер. Приемаме, че тази година тя ви е ясна. Вие сте тук, но сте студенти и на колеж. Другият вариант. Приема се за бакалавър. Пак не губите нищо, защото след това
имаме и магистърски програми, които са една година и получавате магистър. Видите ли, няма шанс да загубите темп за това, че Народното събрание реши едно или друго. И в двата случая има решение за професионалния бакалавър и за бакалавър. Така че просто дори в България няма шанс това нещо да стане, защото е в закона. Въпросът е, че ние сме в закона и ние сме създадени с акт на законодателния орган, който е Народното събрание. Тоест, няма шанс нещо да ни съкретят, да ни направят. Министерството не закрива университета. Няма начин. Не, не, аз ви обяснявам. Да, и тя се апгрейдва до общо на хора. По принцип, плана на Министерството и беше да станем както е в цяла Европа. 3 години бакалавър. Така че не е ясно какво ще надделее. Дали бакалавър, но и в двете ситуации имате стъпка от професионален 2 години до магистър или от бакалавър 1 година до магистър. Продължителността по никакъв начин не може да бъде съкретена дори от Министерството. Това няма шанс. А ние за студентите на софтуни възприехме тактиката да ви държим в редовно. Това не бива много, част от студентите се плашат от тая дума редовно. Тя е само във ваша полза. Ние ще ви водим редовно, но, както чухте, обучението ще бъде удобно за вас. Но като редовно имате много привилегии. Първо, имате европейски стипендии, възможност да получавате. Те се получават след първия ви семестър, първия, който независимо, че е тук. Вие си имате оценки, ние сме акредитирали вашите дисциплини и ваши колеги, които сега ще бъдат втори курс, си получиха. Стипендията не е малко. Получава се 600 лева годишно. Така че, но тя може да се получава след първия ви семестър. Може да се получава втори. Говоря сега тук, които са общоприетите семестри, не вашите 3 месеца. Но така или иначе, ние така правим, че да може да ви се изчислява успеха и се получава за обикновено за студенти, които имат твърдо над 4 успех. Но понеже се съревновават помежду си, значи по-високия успех печели. Освен стипендии, тези от вас, които не работят, получават здравно осигуряване. То не се дава от колежа, а се дава от държавата чрез колежа. Тоест, когато ви има в регистъра, ако се запишете октомври, от ноември започват да ви се изплащат здравните осигуровки. Освен това, може да взимате карта за градски транспорт и затова ще ви държим през цялото време в редовно обучение. Независимо, че де-факто редовно, не ви е редовно обучение. И студентски кредит също може да. Студентски кредит може да се взима като за първи, като примерно на вас студентски кредит, предполагам, ще ви трябва от втората учебна година, защото не вярвам по 50 лева да ви затрудни за първи курс, които плащате за като такса. От втори курс, когато таксата е 720 лева, колко пише, тогава може да взимате, като първата такса си я плащате сами, но веднага ви я възстановявате. На 3 месеца, после по-сложно. Да. На 3 месеца ви ще се изчислява на базата на кредите, които взимате. Но това нещо е въпрос на на 3 месеца, но при тях в банката не може да обясняваме 3 месеца, затова ще взимат за 2 семестра, което пак се разлива върху целия. Някакви други въпроси, ако имате? Да. Имаме ли право след първата година така да се откажем от колежа? Примерно, те стават доста висока такса след първата година. Значи тя си става таксата на колежа. Да, да, да. Можете след първата година да прекъснете, да се откажете. Никой не е закрепостен към колеж. Но моят съвет е, ако решите
да прекъсвате, за да не излизате от регистъра на МОН, защото може следващата година да ви е добре финансовото положение. Просто да не си губите правата. Някои колеги ваши от втори курс, които трябваше да запишат, прекъснаха, отиват на работа, примерно в Германия, връщат се и ще възстановят правата. Да не забравяме и факта, че вие ще започнете и да работите, да учите, което финансово ще може да ви подпомогне, и студентския кредит също е една емоция. Можете да учите и по програма Еразъм, която позволява да отидете в друга държава. Еразъм сте чували, нали? Получава се грант от Европейския съюз. Така че както прецените, нямате закрепостяване при нас. Други въпроси, Полина. Но е хубаво да решите някъде до към 4-5 октомври. Знаете, отивате при Алекс, попълвате личния картон, трябва да си донесете копия от дипломата за средно образование, без снимки. Тя ще ви даде банковата сметка, по която се внасят тези 50 лева, което ви е за таксата. И тази банкова сметка е хубаво да я донесете в колежа, да ви издадем студентска книжка и да ви я дадем. Така че малко трябва да направите усилия. Намирам бързо от тук, като гледам, аз за първи път идвам в Софтуни, метрото хващате, слизате на Сердика, хващате трамвай 5, точно 30 минути е път до колежа. И се намираме на Красно село, на удобно място. Вие имате въпроси? Не. Но могат да ви бъдат признати и съответните. Ви просто ми донасете една академична справка или дипломата и ще видим какво може да ви я пробираме. Но пак трябва да стоите в регистъра. Да, това се нарича акредитиране. Но задължително трябва поне 2 години да стоите, евентуално за да получите наша диплома. Защото една година ви е в софтуни, една година в колежа и може по индивидуален план 5 години да заражат. Но поне 2 години. Не можем да издадем, не може да получим стикера от МОН, за да ви издадем диплома. Магистратурата се записва. Магистратура ние сме включили в доклада и тя е свързана с тази специалност. Вие имате бакалавър. Значи при нас в момента магистърските програми са само след професионален бакалавър. Държавата ни дава след бакалавър. Да пита дали има софтуни съвместен проект за магистърски. За магистърски, да. Има, да. Проект, да. Който и то, всяка от тези програми е последвана една образователна квалификационна степен след друга. Може да ви изглежда малко сложно и непонятно, но независимо, че и ние сме частно училище, абсолютно сме обвързани с държавата, която ни акредитира чрез агенцията по акредитация. Вярно, имаме свобода, академична свобода имаме, но по отношение на тези формалности, години, регистър, просто нямаме мърдан. Никакво мърдан. Питайте още да не ви други въпроси имате ли? А дали сме ви едни много малко мръсни чашки, не знам дали ги видяхте, на нови Тереса. Те са ни любимите, първите чашки, които сме направили, това беше преди 25 години. От тогава съществува колежа. И винаги сме първи. Тогава така се сугестирахме, за да оцелеем. А тогава не беше никак лесно, както и сега става все по-трудно.